И годишнината с жената. И годишнината с жената. Забравя този път, вече ще ме убие. Я виж това, пакетна цена. Бутилка вино, украса с личета от рози, свещи, нощувка за двама в избран апартамент. Това звучи перфектно. Запазвам. Какво се случва? Мила, помниш ли миналата година, когато забравих годишнината ни и ти ми се разсърди, не ми говори цяла седмица, вечеря ни изготви. Няма да те лъжа, не ми беше въобще приятно. Тази година обаче няма да си повторя. Така ли? Да, измислил съм една романтична вечер във Варна. Във Варна. И какво му е романтичното във Варна? То лятото свърши. Чакай, всичко съм измислил там. Ще има украси, ще има парти, ще има... Страхотно е. Апартаментът е на страхотно място. Точно до Морска гара.